Точно в 10 казах. И ако още веднъж видя стойката на лешоят, отпадаш. Айде да хапваме. Какво ще хапваме? Умряла съм от глад. Искате ли тук да седнем? Мамо, достига съм. Кой къде е цял? Аз съм дома. Аз искам на дивана. Не, това е мое! И той ли ще седи до тебе? Ама ти си само за мен. Чукайте ми двамата заедно. Ама не искам да... Аз само аз ще танцувам. Боже мой, какъв цирк! Ужас! Имате 5 минути да се съберете в обито. Ама как така 5 минути? Ние току-що сядаме. Който закъснее няма да участва. Специално ти няма да е драма да пропуснеш закуската. Моля? Аз дори не закусвам. Какво се смеете, бе? Идвам на закуска само, защото е включено в цената. От теб да мине, нали? Да, гратис. На аванките. На аванта. Казах 5 минути. Та голяма кучка. Спокойно, момичета, бъдете положителни и ще се забавляваме. Ти пък коя си? Как коя? Габи замина и май ни е пратила заместничка. Тормози нещо, но... Много такава изглежда. Това не е конкурс, а репетиция. За какво? За реалния конкурс, който е след месец. А ние какво сме? Материал. Ефтин, не особено способен, но необходим. Такъв, като няма друг. Как ни нарече? Не се пали толкова. 2 от вас, които се справят с задачата, ще ги взема на истинския конкурс. Страхотно! Мен не ме бива много в тия работи, но пък ще е забавно. Така, това е много сериозно, което трябва да подготвим. Трябва да сме безупречни. Я гледай тука. Значи, много ми е важно Ани как се представи Да. и нашата мама, не е моя вече. Значи, за тях със сигурност трябва да гласуваме 1 и 2, защото ще ни смачка. Сега тук 10. Ме лично ме е страх от Ани да ни... След Коледа ми държи влага още врата ми, още ми е червен. Значи, Да. много сме сериозни тук, трябва да Абсолютно. подходим много сериозно. Мгм. Не съм сигурен особено, но е важно. Първо тренираме походката. Гърба трябва да е изправен, главата да е горе и погледа да е напред, на хоризонта. Ти тръгвай първа. Каква е тая походка, като претоварена Камила? Аз така си ходя. Лошо и грозно. Много грозно. Ти на кой си сърдита? Аз съм си така. Ужас! Да гледаш на бой не е много добра стратегия за успех. А ти какво си се нахилила така? Това е конкурс за красота, а не някакво комеди шоу. По-бързо! Няма нужда. Това да не е разходка в парка. Тръгвай веднага! Добре, това тук беше много добре. Само обаче гледай да не го щупиш някъде този твоя вирнат нос. Понеже прекалено самоуверените никой не ги обича.
Това не са Оскарите. Боже, каква трагедия. Журито, какво ще кажете? Така, аз съм за Рама. Моля, ама той мама или Рама каза? Правилен избор, поне за сега. А ти? Ние с Лили харесваме цялостната енергия. Оф, за режитията по ти избери една. Хубаво да е. С Лили сме тогава за мили. За сестра ми ли? Ами да, тя се усмихва. Аз също се усмихвах. Да, ти позираше, както винаги Не правиш. е вярно. Да, бе, не. Завиждаш. Абе, айде, моля ти се. Утре ви чакам в 10. Бъдете точни. Ама как в 10? Ние сме дошли на почивка. Точно в 10 казах. И ако още веднъж видя стойката на лешоят, отпадаш. Ясна ли съм? Кучка. Ма това беше пълна гавра, както Направо, как може такова нещо? енергии. Тук И накрая какво? Милица да спечели. Може Ма ли как може такова нещо? Защо така? Какво? Тя си е хубава. Какво искаш па ти, бе? Ма, Какъв ти е може проблема? как да спечеля? Наистина Аз гледаш си супер правя. сърдито винаги. Леле, как мириш да я нокаутирам тая? Ще елиминираме останалите. И как точно мислиш, че ще стане? Спокойно, имам план. Само като дойде момента, от теб очаквам да ме прикриеш. Много ясно. Окей, давай да поръчваме. Може ли? Оф, Мили, аз мисля да се откажа от този конкурс. И какво? Ще отидеш в спато да медитираш ли? Я дай да се забавляваме. Тоест? Имам да си връщам на сестра ми. С мен ли си? Що пък не? Какво искаш, бе, психо? Искам съюз. Ние двете с теб заслужаваме най-много да спечелим този конкурс. С тебе съм съгласна тук. Ако знаеш колко много конкурси съм печеляла, Какво предлагаш? Да спечелим с малко измама и саботаж. Харесваме, това е моето. Ела да пием едно кафе. Ела. Този път без драма написа в чат някой от нас. Езерото мирно, времето